В дълбините на северозападна България се крие село, в което хора изчезват безследно, а други губят спомените си завинаги. Дали зад всичко това стои древно зло? Или нещо още по-зловещо? Местните избягват да говорят за това. Но тези, които останат след залез слънце, разказват за странни писъци, за призрачни сенки, които танцуват в мрака, и за усещане, което те кара да замръзнеш на място. Но най-страшното – никой, който е посмял да остане навън след полунощ, не се е върнал същият. Някои дори никога не са се върнали. Селото се казва Шишенци, а бай Иван, един от малцината останали да живеят в селото, разказва с треперещ глас. Много нощи не смеех да изляза навън. Чувах писъци и плач на жени и деца. Един съсед ми каза, че видял красиви девойки в бели рокли да танцуват под луната. Но после той изчезна. В тези дълбини на България легендите оживяват. Но това, което ще научиш, е нещо, което не е просто приказка. Зад тези истории се крие древно зло, което продължава да оставя следи и до днес. Самодивите. Наричат ги пазителки на природата, но легендите разказват друга история. Те са красиви, опасни и изкусителни същества, които живеят в сенките на българските гори. Никой не може да устои на техния зов, но онези, които ги последват, никога не се връщат. Самодивите са красиви, но смъртоносни създания, за които легендите разказват, че живеят сред мъгливите гори и планини на България. Те се появяват нощем, облечени в бели рокли, с дълги разпуснати коси и танцуват под лунната светлина. Но не се заблуждавай, тяхната красота е оръжие. Според преданията, самодивите пазят природата и наказват онези, които й вредят. Те могат да накарат мъжете да се влюбят в тях до полуда, но тази любов често е тяхната гибел. Никой не се завръща същият след среща с самодива. Но какво стои зад тези истории? Легендите за самодивите се коренят дълбоко в българската култура. Те са символ на неукротимата сила на природата и предупреждение за онези, които я подценяват. Всяко поколение добавя нови нюанси към тези разкази, но общото остава. Самодивите са пазители на границата между нашия свят и мистичното. Дали самодивите наистина съществуват? Много хора ще кажат, че не. Но как да обясним разказите на тези, които са ги видели? Мъже, които губят разсъдъка си, мистериозни звуци, които се чуват в мрака, и предупреждения, предавани от векове: не излизай след залез, може да не се върнеш. Самодивите са нещо повече от легенда. Те са неразделна част от нашата идентичност, напомняне, че някои неща са извън нашия контрол и разбиране. Именно тези истории ни свързват с нашето минало и с магията на нашите земи. Но ако легендите за самодивите и другите митични създания са толкова силни и запомнящи се, защо те често остават забравени? Защо толкова малко от нас знаят истинските истории за тях? Отговорът е прост. Тези истории никога не са били събрани на едно място, разказани така, както заслужават. Но вече не е така. Създадохме книгата «Български митове и легенди», за да върнем тези истории към живот. Това не е просто книга, това е съкровище, което събира най-магическите и мистериозни легенди на България, разказани по начин, който ще те потопи в свят на приключения, тайни и магия. В книгата «Български митове и легенди» ще откриеш още историите за чудовищата, бродили българските земи, като змеове, таласъми и лами, същества, които са вдъхвали както страх, така и уважение, героите и свети личности на България, като крали Марко и свети Иван Рилски, които са символ на кураж и саможертва, природните чудеса на нашите земи, белоградчишките скали, Перперикон и дори загадките на дяволското гърло. И разбира се, любовните легенди и трагедии, които разказват за вечната сила на обичта и трагедията в човешката съдба. Всеки един раздел в книгата ще те потопи в различна част от нашето културно наследство. Това не е просто четиво, това е портал към нашето минало, пълно с магия, мистерии и вдъхновение. Сега е моментът да се потопиш в света на митична България. Поръчай своята книга днес и стани част от историята, която ни свързва с нашето минало и с нашата идентичност. Това е възможност да откриеш красотата на нашето наследство и да го предадеш на следващото поколение. И сега е идеалният момент да направиш тази книга своя. Само днес можеш да я получиш с 28% отстъпка. Ако поръчаш сега, ще платиш 24 лева и 90 стотинки, вместо редовната цена от 35 лева. Щъркни на линка в описанието и поръчай своя екземпляр сега, преди някой друг да те изпревари.